Знаете ли какво е това, за какво служи и как правилно се използва? Всичко това и още много друга полезна информация ще научите, ако изгледате видеото до края. Пожелавам ви приятно гледане! Здравейте! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът ЕлектроСтар. Днес ще се запознаем с този уред за измерване, наречен двуполюсен тестер за напрежение. Нарича се двуполюсен, защото се използват две сонди, за да може да извършваме измерванията. Както виждаме, едната сонда е водещата. В нея се намират самите диоди за индикация на напрежение или LCD дисплей, както е в случая. Има в случаи, в които са комбинирани. Има и LCD дисплей, има и диоди за индикация. А също така има случаи, в които се използва само диоди за индикация. Каква е идеята при диодите? Когато измерваме напрежение, колкото по-голямо е напрежението, толкова повече диоди светват. И съответно така се ориентираме колко високо е напрежението. Също така, максимално където светнат диодите, срещу диодът, който свети най-отгоре, има надпис с съответната цифра за напрежение, която е най-близка до реалната стойност. Тези варианти се използват, когато нямаме нужда от конкретната стойност, а да се ориентираме в ситуацията какъв е волтажа принципно. Ако имаме нужда от конкретна стойност, тогава вече трябва да ползваме тестер с LCD дисплей, на който LCD дисплей се изписва съответно самата измерена стойност на напрежението. А също така, в случая има и диоди, които унагледяват колко високо е напрежението. И така можем набързо да се ориентираме. Колкото повече диоди светят, толкова по-голямо е напрежението. А ако искаме конкретната стойност, вече използваме LCD дисплея, за да видим какво точно пише. И има вариант, при който се използва само един LCD дисплей, голям, при който се изписва съответната стойност, а също така има и скала, която унагледява горе-долу колко е голямо напрежението. Сега, повечето тестери имат допълнителни функции, освен измерване на напрежение. Най-често срещаната допълнителна функция е измерване за цялостна верига. Това е много просто измерване. Двете сонди се поставят в двата края на проводник принципно. И по този начин, ако се затвори веригата между двете сонди, на екрана се изписва символ за цялостна верига, също така се чува зумер. И по този начин се ориентираме, че имаме цялостна верига. Ако някъде е прекъсната веригата, съответно нищо няма да се случи. Така, повечето тестери разполагат с автоматичен режим. Какво значи? Когато поднесем двете сонди до дадено място и ако тестерът не отчете, че има напрежение, автоматично минава в режим измерване за цялост и ако има опция, минава и в режим измерване на съпротивление и съответно показва стойността в омове, ако има дисплей. Това е автоматичният режим при тестерите. Също така, при трифазно напрежение, тестерите автоматично преминават в режим измерване на полярност. Дясно въртене, ляво въртене. Друго, което е много често срещано при тестерите за напрежение, това е функцията за измерване на диференциално токови защити. Какво представлява тази функция? Върху двете сонди на тестера има бутони, които бутони, след като опрем едната сонда на фазата, другата сонда на земята, натискаме тези два бутона и симулираме оттечка от 30 мА, колкото са достатъчни, за да изключи нашата диференциална токова защита. Ако изключи, значи правилно е свързана и всичко е наред. Ако не изключи, съответно знаем какво правим с нея и схвърляме я. Така. Също така, повечето двуполюсни тестери разполагат с подсветка и фенерче. Подсветка на LCD екрана и фенерче. Така. Както виждаме в случая, този тестер на Weitmüller, серията VT Digi Pro,
разполага с магнитен държач на двете сонди, което е много удобно, защото по този начин се фиксира широчината между двете сонди, точно колкото е размерът на контакт тип Шуко, и по този начин лесно се измерват контакти. Там се вкарва и измерваме напрежение. Както виждаме, на самите сонди има обозначено L1 и L2. Това обозначение е много важно, когато измерваме трифазно напрежение и съответно следим ротацията. На първата фаза слагаме сонда L1, на втората фаза слагаме сонда L2. И по този начин следим за ротацията. Ако покаже на дисплея и спише, че е дясна ротация, значи имаме първа фаза с втора фаза дясна ротация. Ако излезе, че имаме лява ротация, значи първа фаза и втора фаза имат лява ротация. И по този начин се ориентираме с въртенето. Друго, което е важно да знаем за това обозначение L1 и L2, съответно над тях има и символите минус и плюс. Това го използваме в случаите, когато измерваме право напрежение. Трябва да знаем, че винаги L1 сондата е минус и L2 сондата е плюс. Така, нека сега да направим едно измерване на право напрежение. Взимаме сонда 2, която е плюс, и сонда 1, която е минус, и пробваме на тази батерия, която е правилно поставена. Тук е плюсът, тук е минусът. И гледаме какво ще изпише. Така. Изписва 1,5. Пак поглеждаме. С плюс 1,5 DC, което значи, че имаме право напрежение 1,5 V. Ако обърнем поляритета, виждаме, че тук изписва с минус. Ето тук да видим дали ще се види на камерата. Да, с минус изписва. 1,5, 1,6, DC, само че има знакът минус. Значи полярността е обратна. Така, по този начин може да проверим дали е правилна полярността на право напрежение, ако имаме съмнение. Както казахме, в този вариант на двуполюсен тестер, магнитният държач държи двете сонди на точно разстояние за контакт Шуко, тип Шуко. И сега точно това ще пробваме. Вкарваме вътре и виждаме. Първо имаме звукова сигнализация, светлинна сигнализация и след това отчита на самия дисплей какво е показанието. 235 V AC и съответно виждаме и скала за големината на напрежението. Така, ако искаме да измерим само фазата, къде е, търсиме само с едната сонда. Ето, момента излезна, че фазата е тук. И пак проверяваме и вече знаем, че в този жак е фазата. Сега ще направим тест на нашата диференциална токова защита посредством нашия двуполюсен тестер за напрежение на фирмата Weitmüller, модел VT DG Pro. Така, какво трябва да направим? Както казахме, на самия тестер и на двете сонди има бутони, които трябва едновременно да ги натиснем, за да сработи нашата диференциална токова защита. Но преди това трябва едната сонда да е в фазата, а другата сонда да е опрем на земният пин. Натискаме и двата бутона едновременно и съответно сработва нашата диференциална токова защита. Поглеждаме, да, сработила. Така, по този начин може да проверяваме диференциално токови защити дали сработват правилно. Уредът е настроен на 30 мА аптечка, така че повечето диференциално токови защити могат да бъдат тествани с този уред. Не всички, но повечето двуполюсни тестери за напрежение разполагат с функцията тънкия на крайници, което значи, че могат да се свалят тези на крайници на двете сонди и да останем с остри връхчета, които са много удобни, когато се налага да измерим нещо на платка или на много тясно място, недостъпно. По този начин осъществяваме по-добър контрол върху измерването. Не всички, някои, примерно, направо имат заточени връхчета, така че има и такива варианти,
но всеки различно разбира удобството. Най-добрият вариант според мен е този, при който се свалят връхчетата, за да може да се измерват контакти тип шоко, спокойно, а в същото време да може да измерваме и по-прецизни места, като платки и други подобни. Така че това е най-добрият вариант. Също така, този кабел между двете сонди е доста гъвкав и здрав. Идеята му е да не компрометира нашето измерване или здравето ни. Така че е нужно да е здрав и гъвкав съответно. Сондите ги защитаваме посредством тази тапа, за да няма проблем. На общи линии това е, което мога да ви кажа за двуполюсните тестери за напрежение. Например, този модел на Weitmüller VT Digi Pro може да го намерите в онлайн магазинът на нашия спонсор фирмата Weitbull. Също така там може да намерите и много друга електроапаратура и инструменти с немско качество на много добри цени. Също така, използвайки нашия промоционален код за цели 10% отстъпка на всички инструменти, по този начин вие спестявате пари и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. Също така искам да благодаря на всички, които подкрепят канала, като се абонират за канала, споделят видеята и ги коментират. По този начин помагате за развитието на канала. Благодаря ви! Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много-много професионални успехи. Чао-чао!